Како реагирате кога во Скопје ве обвинуваат дека работите за Русија? Вижте сега, то много е парадоксално. На български има една поговорка: крадеца вика, дръжте крадеца. Носителите на руско-съветската сръбска идеология за македонизма да обвиняват мен, който стоя на идеологията на историческото ВМРО. Не говоря за ДПМН на Груевски, това не е ВМРО, това е ДПМН. Това е една просръбска структура. Това е друга тема. Но идеологията на ВМРО винаги е била насочена към това да се търси път на Запад в своята политика. Ако ме погледнете като политик и като министър, извинявайте, ама проруският политик направи сделка с американците за 2 милиарда да купи американски самолети. Това е малко смешно. Аз стоя на българските позиции, не на руски, или на сръбски, или на някакви други. Българската позиция е, че ние искаме едно честно, приятелско отношение с Македония. Ние не искаме проблеми и смятаме, че крайно време е политиците в Скопие да разберат, че тази антибългарска политика трябва да приключи един път за винаги. Те трябва просто да приключи. Така че аз защитавам българските интереси, а не руските. Последните факти да погледнем. Аз ли предложих да се учи сръбски в македонските училища или господин Заев? Мисля, че отговор е ясен. Господин Заев. Аз ли предложих да се Деня на Свети Сава да бъде официален национален празник? Аз или господин Заев? Аз ли говоря да изграждам сръбски културен център в Скопие или той? Това е просто смешно. Крадеца вика, дръжте крадеца. Тоест, учениците на наследниците на марксистско-ленинската руска идеология на комунизма, наследниците на сръбската политика в Македония казват, че България, която защитавала своите интереси, провеждала руска политика. Глупости на търкалета. Просто, пак ще го кажа, крадеца вика, дръжте крадеца.